Вие сте отново с моята библиотека, а днес ще ви представя една доста интересна книга и по-различна от тези, които представях до момента. И това е книгата "Тайната на успехът вече не е тайна". Искам да уточня преди това, че аз изключително много избягвам заглавия, съдържащи 7-те ключа към успеха, или "ти можеш да успееш независимо къде се намираш". Тези заглавия, които ми звучат малко като гуру пропаганди, категорично не са за мен, защото съм чела доста такива книги и те са тип напомпващи, надъхващи, обаче до там. След като затвориш книгата, няма резултат. А тази книга не ме привлече с заглавието си, привлече ме с подзаглавието си, което описва съдържанието на книгата, и това е истории на известни хора, които успяват с постоянство. И тук за мен ключовата думичка беше постоянство. Веднага си я взех, защото когато отворих вътре, видях кратки биографии на известни хора, които след много откази, след много провали са успявали, някои са успявали в края на живота си, други са успявали точно в момента, в който са си мислили да се отказват, трети са успявали въпреки физическите си недостатъци, физическия недостиг, четвърти са успявали въпреки солидната критика, която са получавали. А ето как е структурирано съдържанието. Разделено е на секции по големи теми и към всяка тема са включени няколко десетки истории, 20, 30, 40. Например, първата секция е наречена "Ако в началото не ти е провървяло", и тук има също секция от "Нищо нещо", и там също известни имена като Джек Лондон, София Лорен, Том Монахан и Ал Пачино е тук, и Опра Уинфри е тук. Много добре знаем, че известните хора, не всички от тях са примери за подражание, обаче пък могат да се нарекат примери за постоянство. А въведението на книгата започва с една мисъл на мой много любим автор, говорител, любима личност, това е Колин Пауъл. Той казва, че успехът няма тайни. Той е резултат от подготовка, упорита работа и поука от грешките. Въведението е изключително кратко и тук авторката разказва за това, че тя е търсила начин да вдъхнови учениците си, била е преподавател по английски, и в резултат на това търсене е започнала да изследва живота на толкова много личности. Тя искала да им покаже, че въпреки спънките по пътя им, те могат да постигнат всичко, което поискат. И за целта събира истории, които съдържат първоначален нанис от несполуки в живота на хората. Аз се замислих колко много наистина живеем с успеха на хората. И колко рядко се замисляме за провалите и за всички от тези малки разочарования, които са ги довели до този успех. Твърде вероятно е да има много по-талантливи хора на тази земя от споменатите тук, обаче те да са се отказали точно една крачка или 10 крачки преди победата. Тази книга стои на бюрото ми и аз не я чета като прочитна, да я започна от начало до край и да я завърша, а просто в зависимост от състоянието, в което се намирам, се търся по раздели, например ето "Вдъхновение отвътре", и чета по една-две истории на хора, които са получавали своето вдъхновение отвътре, не са търсили външни стимулатори на вдъхновение. И затова наричам настолна. Да, с много от историите аз мога да се идентифицирам и това е доброто. Това на мен ми носи практичността. Това на мен ми казва понякога: не се отказвай, продължавай, защото ако се откажеш, няма да разбереш дали си щял да стигнеш до там, докъдето искаш. И това беше представянето ми на тази книга. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако я намерите някъде, мисля, че няма да съжалявате, ако си я вземете и ако подходите по този избирателен начин с четенето на истории. Ако тези видеа ви харесват, дайте по един лайк отдолу на видеото, разпространете го сред приятели, коментирайте отдолу, за да знам какви видеа да продължавам да правя в тази посока. Ако имате идея как тези представяния да се получат по-добре, или пък каква информация искате да получавате за книгите по принцип, пишете ми и ще направим това заедно. До следващия път!